Здравейте всички! В момента гледаме мултиплеер геймплей на Call of Duty Ghosts, понеже вече видяхме геймплей на Battlefield, който беше кратък. Сега ще изгледаме малко по-дълъг геймплей на Call of Duty Ghosts. Виждате, че Battlefield за сега бие по всичко Call of Duty Ghosts. Честно казано, единственото нещо, което повече ми харесва в Call of Duty е, че е много лесно се свиква, може би защото съм играл почти всички Call of Duty. И като играеш едното, вече и на другото си свикнал. Но да. Общото, това е геймплей на Xbox One, ако се чуете. Сега, ако не се чудите, това е геймплей на каквото там си искате. Какво щях да добавя? Да, общо взето виждате, че приликата между това и последните 10 Call of Duty-та е голяма, защото разликата е малка. Да, я говоря по-ните глупости. Но общо взето разликата между Call of Duty Ghost и другите е, че тя товари много повече. Не, шегувам се. Но и това е вярно, наистина товари много повече, не знам защо. Искам някой да ми обясни защо товари толкова много. Но това е съвсем друга тема, която едва ли трябва да обсъждам. Може би трябва да обсъдим факта, че Q-стриковете са променени, самият интерфейс на вашите награждения също са променени. Ще видите сега след малко, като видим хеликоптера, след което като видим нещо като бомбандировач, което е доста интересно. Долу в десния ъгъл можете да видите там над куршумите килстрика. Остава само още един кил. Докато видим, ето сега вече можем да видим пилот на хеликоптера, Hello Pilot, така се нарича този, нали, килстрик. И както виждате е доста OP, понеже играча може да си контролира всичко, на къде да стреля, на къде да ходи, на къде да, да, на къде да лети, не да ходи. Същата работа. Да, събра за Локи. Ще видите какво е Локи, всъщност това е много имбав килстрик. И не знам въобще защо са го добавили. В смисъл, ще видите за какво става въпрос. Това е нещо, Локи е нещо като Predator мисъл, обаче може да пускате много такива. И да изцелите целия мап. Макар че и този, който в момента наблюдаваме, доста имбъв. Просто малко са попрекарили Activision. Според мен оригиналните килстрикове трябва да си останат и да не ги променят. Или ако добавят нещо, да не бъде чак толкова, нали, като хеликоптер пилота или като Локито. Ето сега ще видите за какво става въпрос. Ето го и Локито, дами и господа. Да, общо взето, мисля, че от космическа станция се изтребват тези неща. Поне така е, на иконката изглежда, така че да. Но вижда как просто избира къде да стрелне. Избира дали да стрелне голяма или малка ракетка и я изстрелва. Разбира се, големите зареждат по-бавно от малките, това е предсказуемо, нали, че е така. Ето виждате. Общо взето все едно играете. Все едно играете Warcraft в момента. Но е Call of Duty. И да, виждате как пича ги размазва направо. Имба Dota Room 15. Това беше Warch Rot. И да, свършим килстрик, то беше крайно време. Даже според мен трябваше да бъде 3 ракетки и стига толкова. Да, сега отново ще видим Hello пилота, защото ми харесва този килстрик, просто е страхотен. И да. Всъщност не е килстрик. В смисъл, самия килстрик се нарича килстрик. То си е поредица от килове. Що го наричам килстрик? В смисъл, как трябва да се нарича на български? В смисъл. Kill Award? What the fuck? Окей, аз съм към килстрик, вие не ми обръщате внимание на простите, вие си знаете за какво говоря, така че да. Общо взето, това беше геймплей клипа на Call of Duty Ghosts. Видяхме, че Battlefield отново, разбира се, бие по графика, по реалистичност и така нататък. Но дали ще ви задържи повече Battlefield от Call of Duty в играта, това не се знае. А вие си го прецените, така че да. Пробайте ги двете, ако искате, и напишете в коментарите кое повече ви харесва. Това е всичко от мен и чао!